Валя, дръж. 2 кила ще Дръж, има Сима. бакс. Валя, дръж. Дръж. Даже няма да има толкова. Сима, гледай. Надигнеш ли няма пуска? Ще има 2 кг, да. Карай го към мен и надигай. Карам. Чакай сега да видим. Да му се порадвам. Кажа ли, че е сбърска? Викам лапа. Имам да го снимам и то. Чакай сега. Валя, с такова клипче правиш сега. Аз виждам, че правя клипче. Ще го целуваш ли? Аня! Ние да видим кой излиза, ние Държите да видите. Държи за, виж. Това колко изя горе-долу? Към двойка. Двойка споти. Двойка се го хваща това. Чата, хватне му в цяла ръста. Гръм ли му кажи? Валя, ще го такова, ще пускаме живарника. Еми ти се реши. Ще го повече взимайте, защото после не се знае дали ще удари. Ако се едеше рано до вечера, го взимай. Не, ще го пускам. Еми, ти се реши. Ако искат хората да го видят. Закони на нас. Еми. Някой ще взима, ти взимаш ли, Антоне? Ще взема и аз мога някакъв да чутовата на добре. Ако Може ще да го ударим заплатим, то цели. 2-3 какво ще ги прави после? Ще го пускаме. Само един ще взима. Не ви решавай бързо, ще го ти умориш напълно хайвана. си. Взимате ли ви качи? Не, защото той човек Имаш? не. Ако няма, то там има. Да ги пускат отпреди в живарника. Живарника ги пускат. Иди за Да. да си на живарника. Не, защото не дойде при нас, вика, кот фанчи, вика, обадица, вика, го пускаме в живарника, защото искат хора риба. Да, ясно, защото искат да купуват направо. Дай в тази кофта с вода. Бакши. Айде. Спирай си клипчето, рибаря. Опръсках ли очилата? Не успя.